odigravan, eto imaš Dušakić i Tobias Heinz. Цунами, пространство пред крайния бранител на Левски и пак Уелтън получава възможност да се надиграва с Иван Турицов. Сбърка крачките, само че Уелтън продължава да владее. Митков. Пробва удар, който е блокиран. Краев в борба с Джонатан Линцет успя да опази притежанието на топката. Андриан Краев, Асими Фадига сега. Междувременно Уелтън в наказателното поле на ЦСКА, изпитвайки болка. Изстрел сега на Роналдо! 43-та минута, Роналдо е героя за сините. А Левски удря по амбициите на своя съперник в края на тази първа част. Играчите на Николай Костов просто приспаха отбраната на своя съперник. А Роналдо успя да превземе вратата на Густаво Босато. Отново самбата, за която стана въпрос. Самбата, която дърпа Левски напред през сезона. Твърде елементарно отбраната на ЦСКА допусна тук сините да разиграват неуспокоявано Цунами. Вижте само колко пространство получи Цунами, за да центрира, за да избере точния момент, в който да пласира своето подаване. И не на последно място тук отскока на Роналдо от място. Нещо, което допълнително говори за лошата подредба и работа на червените в защита. Нямаше много сила в това изпълнение и удара на глава с глава на седмицата на Левски, само че той беше изключително точен. Никакъв шанс в случая за Густаво Босато да опази своята врата. Триумф в синьо. Радост за синята част в страната. Целият този гол се случи, докато Уелтън беше на тревата. И така, играта вече е подновена. Левски има аванс в резултата. А това попадение идва в края на полувремето. Първият точен удар в днешното вечно дерби се превръща в гол. 100% ефективност за тима на Николай Костов. Интересна истината и този гол за Левски дойде в периода, в който сините играят малко